Здравейте, ученици! Днес ще актуализираме знанията от миналия урок чрез отговаряне на въпроси с картончетата, които сами изработихте по конструиране и технологии. Аз ще прочитам въпросът, а вие ще вдигате отговорът, който според вас е верен. След това ще коментираме. Нека видим първият въпрос. Вярно ли е, че не е полезно за природата да пазаруваме с торба от плат, която може да използваме многократно? Правилно, ученици, не е вярно. За природата е полезно да пазаруваме с торба от плат, която може да използваме многократно, защото нейлоновите турбички замърсяват природата. Да видим следващият въпрос. Вярно ли е, че не трябва да засаждаме растения? Правилно, ученици, не е вярно. Трябва да засаждаме растения, защото те са полезни както за природата, така и за хората. Да видим следващият въпрос. Вярно ли е, че не е полезно за природата да изхвърляме разделно отпадъците? Правилно, ученици, не е вярно. За природата е полезно да изхвърляме разделно отпадъците. Да видим следващият въпрос. Вярно ли е, че от растителните отпадъци може да получим тор? Правилно, ученици, вярно е, че от растителните отпадъци може да получим тор. И да видим последният въпрос. Вярно ли е, че не трябва да пазим от пожари природата? Правилно, ученици, не е вярно. Трябва да пазим от пожари природата и точно в този час ще се запознаем с това какво представляват пожарите. Запишете новата тема на урока природни бедствия. И да погледнем на страница 52 в учебника въпроса. Знаеш ли кога казваме, че има природно бедствие? Правилно, ученици. Природното бедствие е разрушително природно явление, което не подлежи на контрол от страна на човека и често застрашава неговият живот и здраве. Типични примери за природни бедствия са вулканични изригвания, земетресения, наводнения, тропически циклони, бури, пожари и лавини. Нека запишем първа точка какво е природно бедствие. И сега да погледнем снимките под въпроса на същата страница в учебника. Според вас на първата снимка, кое природно бедствие е изобразено? Правилно, ученици, това е буря. А какво представлява бурята? Правилно, ученици, бурята е метеорологично явление. Тя може да включва силен вятър, гръмотевици, светкавици, силни валежи или различни материали, носени от вятъра. Бурята може да разруши домовете на хората и да унищожи реколтата. Нека запишем втора точка, буря, и да погледнем снимките, които съм ви подготвила. Тези снимки са от буря в Монтана, която е близо до нашия град. Виждате, покривната конструкция е разрушена, дърветата са изкоренени. Бурята там нанесе много щети на населението. Да видим втората снимка в учебника. Кое природно бедствие е изобразено на нея? Правилно, ученици, това е земетресение. А какво представлява земетресението и опасно ли е за хората? Правилно, ученици, земетресението представлява разклащане на земната повърхност, породено от разместване на част от земната кора и внезапно освобождаване на голямо количество енергия. То може да предизвиква разрушение и е много опасно за хората. Нека запишем трета точка, земетресение, и да погледнем снимките, които съм ви подготвила. Тези снимки са от земетресение в Турция. Знаете, тя е наша държава съседка. Там тази година имаше доста разрушително земетресение, което отне много човешки животи. Да погледнем третата снимка в учебника. Кое природно бедствие е изобразено на нея? Правилно, ученици, това е наводнение. А какво представлява наводнението и дали нанася щети на хората? Правилно, ученици. Наводнение се нарича заливане на дадена земна местност или територия с огромно количество вода вследствие на понижаването на нивото на река, езеро, море или океан. Причините за повишаването на нивото на тези водни басейни могат да бъдат различни. Проливни дъждове, топене на снегове, скъсване на язовирна стена. Наводненията могат да нанесат значителни щети на сгради, коли, мостове, пътища и дори да отнемат живота на животни и хора. Наводненията са едни от най-катастрофалните природни бедствия. Нека запишем четвърта точка – наводнение, и да погледнем снимките, които съм ви подготвила. Тези снимки са от наводнение в Царево. Знаете, че то се намира на нашето Черноморие. Там имаше тази година наводнение, което нанесе много щети на населението. И да погледнем последната снимка в учебника. Кое природно бедствие е изобразено на нея? Правилно, ученици, това е пожар. А какво представлява пожара и кой го предизвиква? Правилно, ученици.
Пожара заплашва човешкия живот, здравето, материалните ценности или природната среда. Той може да бъде инцидентен или умишлено предизвикан. Пожара се получава при горещо време, но може да е предизвикан и от човека. За да избегнем предизвикването на пожар, не трябва да палим огън извън местата, означени за това при разходка, и възрастните не трябва да изхвърлят горящи цигари в сухи треви. Нека запишем 5 точка пожар и да погледнем снимките, които съм ви приготвила. Тези снимки са от пожар в планината Сакар, която се намира в нашата страна. Ученици, спомняте ли си от изученото миналата година? При опасност за живота на кой телефонен номер звъним? Правилно, ученици, това е телефонен номер 112. При опасност за живота звъним на телефонен номер 112. Запишете в тетрадките този телефонен номер и го запомнете. А сега да погледнем първа задача в учебната тетрадка на страница 18. Нека прочетем нейното условие. Коя дума не означава природно бедствие? Открия и огради. Хайде, ученици, помислете коя дума не означава природно бедствие и след това ще коментираме. След като приключихте, ученици, коя дума не означава природно бедствие? Правилно, ученици, думата сезон не означава природно бедствие. Пожар, наводнение, земетресение, буря, изригване на вулкан, казахме, че са природни бедствия. Нека погледнем в учебника на страница 53. Правилата за безопасност при природни бедствия. Запишете 6 точка правила за безопасност при природни бедствия. Ученици, какви правила за безопасност трябва да спазваме при земетресения? Правилно, ученици. При земетресение трябва да запазим самообладание, трябва да застанем под рамката на вратата под стабилна маса или легло, защото когато стоим там, няма опасност нещо да ни удари по главата. Да излезем от сградата, като използваме стълбите, а не асансьора, защото той може да се е повредил или да се повреди. А ако сме навън, трябва да стоим далеч от сградите и електрическите стълбове. А какви правила за безопасност трябва да спазваме при наводнение, ученици? Правилно, ученици. При наводнение, ако сме в затворено помещение, трябва да излезем и да се качим на най-високото място. В никакъв случай не трябва да стоим в подлези и надлези. А какви правила за безопасност трябва да спазваме при пожар, ученици? Правилно, ученици. При пожар трябва бързо да напуснем помещението, да поставим кърпа на устата и носа и да пълзим под дима, за да не вдишаме отделените газове. И какви правила за безопасност трябва да спазваме при буря, ученици? Точно така, ученици. При буря е добре да си стоим вкъщи, да затворим всички прозорци и врати и да стоим далеч от тях. А ако сме навън, трябва да потърсим подслон. Не трябва да заставаме под дърво, да докосваме метални предмети и да стоим в близост до електрически стълбове. Хайде, сега ще ви запозная с плана за евакуация. Всички обществени сгради имат план за евакуация. Вие сте виждали в коридора на училището плана за евакуация. Той цели да покаже на обитателите на сградата пътищата за евакуация и противопожарните средства, разположени в съответната сграда. Така че в случай на природно бедствие, пребиваващите максимално бързо и безопасно да напуснат обекта. Ето снимки на различни планове за евакуация. Повечето ученици, повечето обществени сгради имат и знаци, които показват изхода на сградата. Тези знаци служат за по-бързо ориентиране на хората. Някои знаци са на латински. Важно е да запомним, че exit означава изход, а на други знаци има стрелка, която показва в коя посока е изходът. Вие със сигурност сте виждали такива знаци. И в училището има. Сега, ученици, ще ви покажа плана за евакуация на училището, на нашия етаж, в който сме ние. С синята точка е означена нашата класна стая. Нека проследим как по най-безопасен начин при природно бедствие ще напуснем сградата. Виждате, трябва да проследим стрелките. Излизаме от класната стая, продължаваме по коридора, стигаме до вратата, виждаме знака за изход, напускаме сградата през изхода. Това е, ученици, най-късият и
бързият път за напускане на училището. И сега, ученици, нека погледнем задача 4 на страница 18 в учебната тетрадка. Да прочетем нейното условие. Запиши 2 правила за поведение при пожар, земетресение, наводнение и буря. Хайде, ученици, помислете, запишете и след това ще проверим. След като сте готови, ученици, нека да проверим какви правила за поведение записахте при пожар. Точно така, ученици. При пожар трябва да напуснем бързо сградата, да поставим кърпа на устата и носа. А какви правила за поведение записахте при земетресение? Правилно, ученици. При земетресение трябва да застанем под рамката на вратата, да напуснем сградата по стълбите, а не да ползваме асансьора. Какви правила за поведение записахте при наводнение? Правилно, ученици. При наводнение трябва да се качим на най-високото място и да не стоим в подлези и надлези. И какви правила за поведение записахте при буря? Правилно, ученици. При буря трябва да стоим вкъщи, а ако сме навън, трябва да потърсим подслон. Не трябва да заставяме под дърво, да докосваме метални предмети и да стоим в близост до електрически стълбове. Сега, ученици, нека разгледаме таблицата на страница 53 в учебника. Нека да разчетем тази таблица. Тя е изготвена въз основа на това колко ученика са съобщили за лошо време през годината. Колко ученика са съобщили за буря според вас, ученици? Правилно, ученици. 3 ученика са съобщили за буря. Как разбрахте, че са 3? Точно така, като преброихте човечетата срещу буря. А колко ученика са съобщили за градушка? Правилно, ученици. 4 ученика са съобщили за градушка. А за силен снеговалеж? Точно така. 2 ученика са съобщили за силен снеговалеж. А за торнадо? Точно така. Само 1 ученик е съобщил за торнадо. Хайде, ученици, да се разделим на 2 групи. Аз ще ви раздам тази таблица и вие ще направите проучване в групата. Имало ли е природно бедствие през учебната година и колко от вас са съобщили за него, като попълните тази таблица. Записвате видът на природното бедствие и броя ученици съобщили за него. След като сте готови, всяка група ще избере по един отговорник, който да прочете таблицата на групата. След като приключихте с работа, нека да прочетем таблицата на 2 групи. Хайде, първа група да прочете таблицата. Колко ученика са съобщили за буря от първа група? Точно така, ученици. 4 ученика са съобщили за буря. А за градушка? Точно така. 2 ученика са съобщили за градушка. И за силен снеговалеж? Правилно, ученици. 1 ученик е съобщил за силен снеговалеж от първа група. Хайде сега да погледнем таблицата и на втора група. Колко ученика са съобщили за буря? Правилно, ученици. 4 ученика са съобщили за буря във втора група. А за градушка? Точно така, 2 ученика. И за силен снеговалеж колко ученика са съобщили от тази група? Правилно, ученици. 2 ученика са съобщили. А за пожар колко ученици са съобщили? Точно така, 1 ученик. Браво, ученици! Ученици, днес научихме какво представлява природното бедствие. Кои са видовете природни бедствия? Какво представляват те? Припомнихме си при опасност за живота на кой телефонен номер да се обадим. Това е телефонен номер 112. Научихме какви правила за безопасност трябва да спазваме при природните бедствия. Разгледахме план за евакуация на училището. Запознахме се с знака, означаващ изход и че някои знаци са на латински и exit означава изход. Научихме се да четем и попълваме данни в таблицата и накрая завършихме нашия час с демонстрация как бихте постъпили при земетресение. Справихте се много добре, бяхте активни и внимателни, а за другия час проучете в миналото имало ли е
природно бедствие в нашия край или в близост до него. И нека запишем за домашна работа от учебната тетрадка, задача 2 и 3. Нека да ги погледнем. Да прочетем условието на задача 2. Запиши към кого трябва да се обърнеш при природно бедствие. Мисля, че няма да се затрудните ученици, защото доста внимание обърнахме на това към кого трябва да се обърнем при природно бедствие. Но ако се затрудните, погледнете в учебника на страница 52 и ще се досетите. И да видим условието на задача 3. Какво природно бедствие е изобразено на всяко от снимките, запиши. Тук също мисля, че няма да се затрудните, защото бяхте много активни и ви показах доста снимки на природни бедствия, но ако има затруднения, пак погледнете на страница 52 в учебника и ще си припомните. Благодаря ви за вниманието!